Je vais vous dire une chose. Je pense que si on doute, Знаете, on n'y arrive pas. Ще ви кажа нещо. Donc, когато човек се съмнява, pas une seconde той няма douté да успее. Que je les ramènerai. J'ai fait un premier voyage така, qui a duré une vingtaine d'heures. Че аз направих едно първо пътуване в продължение на 20 часа. Je suis rentré en France où j'ai passé à peu près une dizaine de jours. Върнах се във Франция, където останах 10 дни. J'ai essayé de convaincre le président de la République, mon mari de l'époque, la diplomatie française et européenne. Президента на републиката, който беше мой съпруг по това време, както и френската дипломация, qu'il fallait que je reparte rapidement. Че трябва отново и сравнително бързичко пак да се върна в тази страна. Et pas une seule seconde, je n'ai eu le doute en moi. Но пак повтарям, нито за миг, нито за секунда не съм била овладяна от съмнението в неуспеха. Rencontré la première fois dans la prison où leur regard était vide. Дори когато за пръв път се срещнах с тях в затвора и трябва да ви кажа, спомням си, че просто те бяха с един напълно прозрачен, изпразнен от съдържание поглед. Et j'essayais de trouver les mots pour attirer leur attention et leur donner de l'espoir. И аз се опитвах да намеря думите, с които наистина да им вдъхна известна надежда и да привлеча така вниманието им. Car je voulais qu'elle s'accroche et qu'elle sache que je repartirai avec elle. Защото аз исках наистина те да се хванат с тази надежда, така малко по-устойчиво и да знаят, че аз ще се върна обратно, но ще се върна само с тях. Donc pour répondre à votre question, monsieur, je n'ai jamais douté. Така че, господине, за да отговоря още веднъж на вашия въпрос, не, никога съмнението не е било част от моята нагласа.